Здравейте! Намираме се в Националният исторически музей. Той е най-големият музей в България. Попадайки тук, вие ще се запознаете с средновековната история и епоха на България. Днес ще ви запознаем с един много известен човек. Той е бивш министър в правителството на Бойко Борисов. Професор Божидар Димитров. Здравейте, професор Димитров. Ние сме учениците от 201 основно училище Свети Кирил и Методий. Нашето училище участва в един европейски проект на име Europe Mix по сектора на програма Коменски, заедно с още 9 училища. Срещането тук с вас е свързана с задачата ни да представим на нашите партньори един български музей и да вземем интервю от известна личност, свързана с него. С удоволствие. Какъв въпрос ще ми зададете първи? Господин Димитров, кога и защо е създаден Българския национален исторически музей? Националният исторически музей е създаден на 1 април 1973 година. Тоест, само след няколко дни ние ще честваме 40 годишнината на музея и се подготвяме за това. Музеят е създаден като основно хранилище на националната памет. Защото се е преценило, правилно се е преценило през 1973 година, че всички съществуващи до тогава централни музеи в България са строго профилирани в определена област. Например, в Националния военно-исторически музей, и сега е така, има само военни паметници на културата, уради, самолети, танкове и така нататък. В археологическия музей, Националния археологически, има само археологически паметници. Преценило се, че цели периоди от нашата история няма кой да събира, да съхранява и да показва тези паметници на хората. И затова това са, да речем, Възраждане, няма музей на Възраждането. Това са дори от археологическите периоди, т.е. те 15 век, пак някои паметници излизат извън сферата на археологията, като икони, древни икони, стенописи, тъкани. Те са главно църковни, но и не само, има и светски. И затова е създаден Национален исторически музей с задачата да събира, да консервира и реставрира, това са 5 основни функции, да изучава, да експонира, т.е. да показва паметниците на културата от всички времена и епохи, от пещерата, когато се появява първият човек, до най-нови дни, до наши дни. Да речем до ордените и медалите на някой виден политически деец от близкото минало. Но за минало при нас се разбира всичко, което се е случило вчера. И наистина това, което се е случило вчера, вече е история. И е оставило някакви паметници. Например, на времето много шум се вдигна, защо сме взели сватбената ропля на Калина, дъщерята на министър-председателя Симеон Сакскобургготски. Ами защото е един великолепен паметник на културата, по какви съображения не знам, но на роклята са избродирани мотиви, шевици от всички български етнографски области. Те с това е ценна за нас, че е един уникат, докато една обикновена булчевска рокля също е интересна, но не чак толкова. Благодарим. Какви колекции притежават и кои периоди от... Ами аз вече почти отговорих на този въпрос. От праисторическите хора с техните уръдия на труда, те са основно добре обработени кремъци, до най-ново време. По една случайност е една маса, камерата после сигурно ще ги види. Има фотографии от преди 70 години, свързани с една видна политическа личност. Христо Калфов, който е бил офицер, учител на цар Борис III, извършил един преврат на 9 юни, после е бил външен министър, после е бил председател на 25-то Народно събрание и то оставил един голям архив, който случайно беше
разкрит онзи ден при събарянето на една къща. Значи имаме колекции от кремъци до колекции от снимки. Разбира се, по средата между тях колекции, които се смятат за изключително ценни, включително като пари. Имам предвид, да речем, колекциите от тракийско злато, от тези тракийски съкровища. Имаме моментни колекции, които също са много скъпи, колекции от църковна утвар. Това са свещени съдове от злато и сребро от времето на средновековието на българската църква и така нататък. Общо взето музея се смята за един от богатите, не само най-богатите, не само в Балканския регион, но и в света. Като богатство на колекциите си, той се нарежда до такива големи световни музеи, като Лувъра, като Пергамон музеум в Берлин, като Бритиш музеум в Лондон, като Ермитажа в Санкт-Петербург. Има ли дарители музея и кои са най-големите дарители? Изключително много дарители в музея. Те даряват понякога цели колекции на стойност от няколко милиона лева или евра. Например, тези документи, за които ги говорих до сега, които бяха открити вчера, са дарени от един млад мъж, който ги е открил. Не иска нито лев. Човека казва се Марсел Рубен Зафиров. Големия български борец, 2 пъти олимпийски шампион, 3 пъти световен, Боян Радев също дали една голяма част от колекцията си на 200 мраморни и каменни портрети, римски портрети, така се наричат те, множество икони и всичките си отличия, които е получил като борец на световно равнище. Един, когато сте идвали към мене, вие сте минали покрай колекцията Станчов. Станчови са един много богат род, също големи политици. Те основно са дипломати. Били са дипломати и в царско време, и в най-ново време. И си поделиха почти всичко, което имат: ордени, медали, дипломатически униформи, икони и така нататък. Така че бих казал, че без дарители, те са изписани долу в фоайето, входното на музея, с златни букви върху 2 колони, и списъкът е много дълъг. И даже вече е напълен, защото най-новите, естествено, още не сме ги написали. Кои са най-ценните експонати в фондовете на музея? Фондовете на музея, разбира се, по периоди, защото не може да сравняваме едно тракийско съкровище с някой предмет от Възраждането. Значи най-ценните експонати, естествено в тракийската епоха, зала 2, са Панегюрското съкровище, което стои над всичко, нали, в тази област. В областта на Възраждането една книга, за която вие сте чували и знаете вече, това е историята, оригинала, беловата на историята на отец Паисий Хилендарски, която музея получи в 1998 година. Бих отбелязал също така, пак в по-ранна епоха, през българското средновековие, златната корона с 360 руби на 6 каратови на българския патриарх от Охрид. По принцип трудно се отговаря на такъв въпрос, защото за специалиста всеки предмет е като децата на едно семейство. Примерно едно семейство има 5-6 деца. Може и бащата и майката, в случая аз съм бащата, да речем, да каже кое дете обича повече. Обича ги всички еднакво. Така че аз обичам и неща, които не са от злато и сребро, които не са с диаманти и рубини, но значат много за нашата история. Като да речем акта за обявяване на независимостта на България през 1908 година. Той е един малко по-луксозен лист хартия, но все пак хартия. Но то е свидетелство за една велика епоха. Епоха, в която българина проявява едно изключително достоинство, рискувайки война
с една империя, която все още е на този континент. А ние сме, както и тогава, даже още по-малко от сега държава. Но ние сме се осмелили да го направим. Ясно. Господин Димитров, срещата ни с вас беше изключително плодотворна и интересна. Благодарим ви, че отделихте време, за да отговорите на нашите въпроси. И аз ви благодаря. Чакай сега да видим.